Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал Поверително от кухнята. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя шоколадов тарт без печене. Много лесен и много вкусен. Ето и необходимите продукти. 300 грама шоколад млечен ще използвам аз. По принцип да знаете само, че най-хубаво става с натурален. Ако имате натурален. 200 грама готварска сметана, 3 супени лъжици кафява захар, нерафинирана. Тази е тръстикова, но и с обикновена кафява захар става, да знаете. 100 грама краве масло на стайна температура, 3 грама сол, няколко капки течна ванилия, бисквити закуска ванилови, един пакет от тези, които са по 270 грама. Предварително съм ги смлял. И тук имам разтопено краве масло 150 грама. Сега започваме с приготвянето. Ще видите колко лесно става. За целта в една купа ще смесим натрошените бисквити с разтопеното масло, като основа за чизкейк. Разбъркваме с една лъжица. Трябва да станат влажни трохи. След като разбъркаме добре, прехвърляме във формата. Формата е 24 см диаметър. И сега с лъжицата започваме да разпределяме, като леко натискаме по този начин. Ако имате форма за тарт, които са специално за тарт, стената отстрани е къдрева, може да се я използвате, тя си е специално за тарт, но и в такава също става. Ето така оформяме. Ето по този начин. Съвсем малко височина съм оставил в края. Може да оставите повече или пък може изобщо да не оставите височина. Също става. Сега прибираме формата в хладилника за 30 минути. Сега, приятели, докато се стяга основата, следващата стъпка, която ще направим, е да разтопим шоколада с останалите продукти на водна баня. Трябва да се получи една гъста, хомогенна смес. Много гладка трябва да е. Много лесно става. Сипваме в купата всичко. Всички необходими продукти. Шоколада, сметаната, кафявата захар, маслото, солта, 3 грама сол. Трябва да спазвате продуктите с точност и малко течна ванилия. Ето така. Сега цялата тази работа я преместваме на котлона. Тук предварително съм загрял вода. Ето така слагам купата. На водна баня. И бъркаме през цялото време. След малко ще започне да се разтапя. Трябва всичко да се смеси много добре. Приятели, ето вижте как започва да се разтопява всичко и да се хомогенизира. Продължаваме така. На слаб огън, на водна баня. Трябва да се смеси всичко. Трябва да стане един гладък крем. Приятели, ето вижте каква хубава гладка смес се получи. Много готино изглежда. Сега
След като се хомогенизира ето по този начин, да стане гладка и гланцирана, ще прехвърлим сместа върху основата, която направихме. Ето така. Ето така. Потупваме леко да се разпредели равномерно. И сега прибираме тарта в хладилника. Ще го охлаждаме около 2 часа, след което ще се видим, когато се охлади, да отрежем едно парче, да видим как се е получило. Скъпи приятели, 2 часа по-късно може да видите как изглежда нашия шоколадов тарт. Според мен изглежда много красиво, изчистен, вижте колко е гланциран отгоре. Сега е време да отрежем едно парче, да видим как е станал. Ето вижте колко е красив. Отгоре може да го аранжирате с малко бита сметана или да настържите малко шоколад, нещо, листенца мента, каквото на вас ви харесва. Някой ден ще направим специално клипче с подходящи неща за аранжиране, така че бързо и лесно да постигнете добър ефект. Това беше моето предложение за шоколадов тарт. А вие не забравяйте да се абонирате за нашите кулинарни канали, поверително от кухнята и лесни рецепти. Пожелавам ви хубав и усмихнат ден. Довиждане и до нови срещи!